Днес искам да ви разкажа за Антон Павлович Чехов, човекът, който умее да разкрие цяла човешка вселена в няколко страници. Той е наричан майстора на късия разказ, защото точно в кратките форми той разгръща неподозрена дълбочина и човешка истина. Именно той в своите творби успява да събере вътрешния свят на човека в няколко леки внимателни щриха, които са достатъчни, за да открехнат една цяла вселена от чувства, колебания и истини. Антон Павлович Чехов е руски писател и драматург, който е живял в края на 19 век. По професията е бил лекар и това личи в творбите му. Погледът му е като диагноза, но не е жестока, а именно човечна. Той наблюдава нашите малки страхове, несигурности, внезапни избухвания, смешните ни опити да изглеждаме по-важни и ги описва без обвинение, само с тиха, нежна честност. У него човекът е едновременно слаб и красив, жалък и трогателен, смешен, но и достоен за обич. Такава е неговата литература, огледало, в което виждаш не само героите, а и себе си. И тъй шарана се побърка е сборник от кратки разкази, които на пръв поглед изглеждат просто смешни, но всъщност под повърхността им диша една по-дълбока истина. Всеки един от разказите показва момент от човешкия живот, който е уж незначителен или случайен, но точно тогава Чехов хваща човека, когато маската му се хлъзва. И тогава се показват страхът, суетата, обидата, стремежа към значимост, но също така добротата и нежността. Един от най-ярките разкази в книгата е Хамелеонът. В него полицейски офицер Очумелов променя мнението си за куче, което е охапало местния златар. Ако кучето принадлежи на беден човек, то е виновно и трябва да бъде разстреляно. Ако принадлежи на богат и властен човек, то е невинно и дори охапания сам си е виновен. Разказа илюстрира раболепието, безпринципността и злоупотребата в обществото в Русия тогава, но смятам, че е нещо, което е актуално и в наши дни. Чехов показва механизма на човешката слабост. Показва как страхът от силните, желанието да бъдем харесани и нуждата да бъдем важни ни кара да се променяме като хамелеони, вместо да действаме справедливо и да държим на принципите си. Разказът наистина е смешен, но под този смях има една горчевина, защото ние виждаме колко всъщност лесно човек може да загуби твърдостта си и колко често ние се променяме като хамелеони, без дори да го осъзнаваме. И затова обичам Чехов, защото говори тихо, без да сочи с пръст, но думите му остават в нас. Кратки разкази, но дълбоки като човешкото сърце.